нещо митично това, което се случва сега на площада. Човек настръхва, защото ритуалната форма е нещо, което е запазило традициите на България и тя колкото и да е лоскана, е жива и човечна според мен. Човечността се изразява в това, по мое скромно мнение, в бедствените ситуации, които изпадна България, колко много народ се включи да помогне на бедстващите хора и колко много народ се стича на такива празници да се върне към своите изконни корени и да разбере кои сме и откъде идваме. Има още чужди искам да прибълвам на това. Старейшия да ги направлява. Те сякаш няма края. Браво, чулчета! Ето те скачат за здраве и береже. Скачат ръководи на старейшината. Това е традиционният разложки ритуал на Станчевата. Браво! Пак мълчите! Давайте бе хора, щедри сте на аплодисменти! Навлизали празничното перо, а къртините пазят хорото, на което са се хванали моми, ергени, деца и по-възрастни в красивите разложки носи. От мало до голямо, всичко на хорото, всичко в чаушки, костюми, уникално, невиждано, неподозирано, но това може да се случи само разлог.
Тази емоция, която носите вие, скъпи участници в тази старчева пиеса, бих я нарекал, човек, който го види, ще го носи дълго на себе си, защото то